И здравейте хора от YouTube, аз съм Крис, ние ще правим на Minecraft 2015 на Skywars. Да видим. Що не става? Ще изчакаме малко. Така, и както виждате, отиваме и почваме. Ще изчакаме малко. Заради това, че да може да влеем, натискате Join. Както виждате, Join. Трябва ще малко само. И ще вляза вече Join. Ето Join. И влизате така. И там се чествате, както виждате. Отивате, хващате. Отивате нагоре, а не може нагоре. Насам. Там басната, защото да. Направо сами изпълна хора, както виждате. Ето, видите ли? Като изпъкате насам, кой има? Ще отивам насам, така. Че? Няма оръжие, който... Фак! Бе се, не мога пиве. Не умра, бе. И бъгна. Пак ще пробваме да влезем в... Пак трябва да чакаме. Ще минават направо през нас. Така. Не, още не. Join. Вече става. Изяви Join. Търсите... What? Търсите, ето това Join, ето това търсите. Ето, стига, търсите не мога да нищо. Join, натискате върху него. Аз тук не съм играл. Често съм там, но... Гората, нещо, че не можеш. Към гората. След като се вземат неща, тръгвам към гората и почвам да се търся от гората. Никой не ме намери. Последно нещо съм. И така, да ви по-бързо колко минути остават, да не пише нищо. 1000. Ой. Това да бъде 1 минута и 30. Някои ми пишат, я ще ми пиша. Не мога да пиша, мога. Защо? Ако ще ми пиша, аз съм Крис. Абе, съм Крис. Давай. И го изпратих. Така, баска. За всички се обърна да търсят Крис. Ето, виж, търсят Крис. Тук някой няма да спомня, бе. Se спомня. Нямам търпение да почна да бягам. Само пусни там, ще прибил. Ето, аз спрям бъм. 3 секунди минават като 1 минута. Вижте
Стига, буква, стига, что ты делаешь? Стартинг. Не, взехам, брата. Те всичко взеха, не честно. Кошоп, аз бягам, брат. Не честно така. Дори не ме пуска. Не, пуска му май. Ай сега ги видим, брат. Как ще преминем мишките канки? Он сопел. Что сопел, брат? Это я проснулся уже. Настигал. Мой подступенный. После матч и ще свърши клипа. Но се знаели хора. Няма ми коста направо. Тук че. Айде, моем часа не в джойна той. Той не може да че това. Всеки път трябва да влезете в джойн и той да пуска някакъв сървър. Прям там аз нямам къде да бягам. Аз ще бягам. Ай към това. Скачаш направо тук. Трябва да скачаш направо и там. Аз скачам тъй. Ще пробваш там някой на диамантен. Той съм ще го пусне също яко. Но пък не най-раното. Да, ето. Те си ги може. То с крипър макеши. Ей, крипър, чува. Брато не е диамантен. Такъв си. Не сме на никакъв дървен. Нещата. Диамантен нос на... не вече. Само диамантен. То се сърдяно вече не е. О, не най-раното. О, и у нас е най-раното. Нет, съгласен съм с него правя. Мечачи. Три секунди остават. Постоянна игра и слушам този клип. То се по-бързо не давай. Давай, да. Как ще му стави? Те ще му стави. Опа. Не. Чакам, не трябва да го... Съм скучен и съм бита. Скуча веднага. Слушам. Стойки. Да. Съм нормално включени зомбита. Бегай нагоре. Бягам много бързо.
Спеш, качих се. Газ. Упс. Няма стойте, ще бягам с... Това са много сте силни за мен. О, тук не има къщо. За как се кача. Там е доста яко. Топ, а то направо не да пълно. Там някой скачам. Дали има? Не. Сням храна, не често. Да, это. Двама. Шамра, пятис. Шама пять хора. Не знам как ще успеете, но... стига си падал, просто. За книги фана, брат. С диаманти или са, какви са? Са мерец. Скачиха там. Да не ме стоят. Чупето е нечестно така. Аз мога. Не, супер. Да, не. Ако мотаре, майца е. Айде, бабам. И чао хора от мен. Това бях аз. Кристиян. Ако искате да ми гледате моя канал, да ми гледате моите клипове, се пише Кристиян, футболиста.